приятели! Добре дошли в моят канал Alex DIY. И както сте разбрали горе от заглавието, днешното клипче ще е на тема skincare или преведено на български как се грижа за лицето ми, грижата за лицето ми и подобни. Преди да започнем с клипа, искам да ви обясня, че тези процедури, които ще ви покажа в клипа, ви правя един път в месеца, два пъти най-много, защото са доста изтощаващи за кожата, като може да я изсушат и така нататък. Затова не ви препоръчвам да я повтаряте доста често. А именно защото съдържат 10 неща. Записала съм си ги на тетрадката, за да не ги забравя. И какъв ред са. Те са 10 неща, включително с крема, който си слагам накрая, за да може малко да хидратира кожата. Така че един път месеца или два пъти най-много са достатъчни. И нека да започваме с клипа. Което аз правя е да си изчистя лицето с мицеларна вода. Както казах, са 10 на брой процедурите, които правя за лицето си, за да го изчистя. Обаче аз съм включила две неща, които използвам за да си изчистя грима. Ако вие не носите грим, може да пропуснете тези неща. Аз сега съм сложила само фондитен и коректор. Така че да, нека да започваме. Първо започвам с мицеларната ми вода, която е на Avon, от серията им Avon True. Nutra Effect на... Не знам дали имат повече няколко мицеларни води или само една. Пишете долу в коментарите каква мицеларна вода използвате вие, ако използвате. След като ми свърши тази опаковка, мисля да си взема на Гарниер. Харесват ми, изглеждат ми добре. Ако сте пробвали или имате вода на Гарниер, моля ви, пишете долу в коментарите хубава ли е и коя по-точно, защото мисля, че имат около 3. Да започваме с тази мицеларна вода и ще се върна. И мен вече се изчистено до някъде лице, казвам до някъде, защото не може според мен мицеларната вода да ви изчисти изцяло грима. Затова следващата стъпка ще изчисти грима напълно и без повече въртане, нека ви покажа коя е втората стъпка, която напълно ще изчисти грима. А тя именно да използвам ето този гел на Гарниер, мицеларен гел. Както виждате, вече е доста изхъбено, става ми някъде до тук. И помпичката, дозатора, както искате го наречете, е счупен, просто без да иска го счупих. Но пак върша някаква работа, просто малко по-неудобно. Да, сега ще се измия лицето и с него и ще се върна след малко. Ето ме и мен. Вярвам, че вече лицето ми е напълно изчистено от грим и всъщност го виждам, както може би и вие го виждате. Така че нека да преминаваме към следващата стъпка, а именно да си изчистя лицето с ето този ексфолиант на Avon. Ще забелязвате доста често марката Avon в Skin, в този клип. Така че сега ще си изчистя лицето с този ексфолиант и ще се върна. За да ми е по-лесно и да знам коя стъпка след коя стъпка и по-лесно да ги запомня, съм си ги навързала по цветове горе-долу, като например преди малко видяхте, че ексфолиантът е с синя опаковка, има синьо на него, затова след него използвам ето този тоник на Avon. Този тоник, специално синият, е почистващ тоник за премахване на черни точки за ежедневна употреба. Вече изсипах количество от синия тоник върху тампончето, сега ще си изчистя лицето и ще се върна. Ето ми и мен, върнах се, почистих си лицето с тоника. Извинете, че не ви показвам кадри как си го чистя, но не мисля, че това ще е толкова интересно, колкото с какви продукти го изчиствам. Следващото нещо е зелено, а именно
гела за почистване, който много си привлича с ексфолианта, обаче този е зелен и не е ексфолиант, ами е гел за почистване. Сега ще си измия лицето с гелът и ще се върна. И след тази процедура, както ви казах, доста изморително за лицето, така че 1 или 2 пъти в месеца най-много. Това е вторият тоник. Аз имам 3 тоника на Avon, пак от серията им Клерс. Този зеленият специално е за проблемна кожа с охлаждащ ефект. Има силицилова киселина. Сега слагам на тампончето си и ще си изчисти лицето и се връщам след малко. И след тази процедура, и не се очудвайте, ако някои продукти, които ги има долу в описанието, не ви изглеждат много като тези в клипа, защото Avon, специално серията Clear Skin, са си сменили дизайна на опаковките, така че за това може да ви се стори различно. И нека да преминаваме към 8-та стъпка, а именно ето тази тип пилинг маска на Avon. Този път Clear Skin Professional. Не знам в новите дизайни дали го пише, дали има пак такава серия. Не съм сигурна. Това е пилинг маска. И да, сега ще ви покажа как се нанася. Така вече си сложих, както казах, на носа, началото на челото, ето тук между веждите и на брадата, именно най-проблемните според мен зони, които има най-много черни точки. Сега ще изчакам да изсъхне и ще дойда, за да го отлепим заедно. Така че след около 10 минути ще се върна, а за вас това ще е след около 1 секунда, така че чао! A few moments later. Ето ми и мен, върнах се след около 5-10 минути някъде. Вече мисля, че ми е изсъхнала маската. Пробвах се малко от тук и се маха, така че между другото, добра новина, махнах огледалото от тук, сега е тук, за да мога да гледам и да махам. A few moments later. Така, мисля, че вече горе-долу изчистих маската. Има тук-там някакви парченца от нея. Но следващата стъпка ще изчистим тези парченца и ще ги оберем. А тя е именно да си изчисти лицето с ето този тоник. Последният ми тоник, спокойно. Той е лилав и е специално за... Пише почистваща терапия против акне с силицилова киселина. Така че сега просто ще си изчистя с помощта на тампонче и на този тоник остатъците и ще продължим с другите стъпки, така че да. Деветата и предпоследна стъпка от скинкера или почистващата ми рутина, именно ето тази черна почистваща маска на Avon. Тази специално пише, че черна минерална маска с силицилова киселина. Тази не е от типа пилинг маска, ами от типа изсъхваща и миеща се. В смисъл, мие се. Сега ще ви обясня какво е по-специалното в нея и защо е малко по-удобна защо е по-удобна от другите маски. Ето и цвета по принцип е черна. Както виждате ето тук. Обаче когато изсъхне става ето такова сиво. И така можеш да виждаш кога е изсъхнала напълно маската и кога да я измиеш. Което е доста по-удобно, а не да си пипаш и да се чудиш дали е изсъхнала. И ако не е изсъхнала да махнеш количеството от лицето си, пак да трябва да мажеш и на всичкото отгоре да си с маска на пръстите.
Вече си сложих маската. Трябва да сложи тънък слой върху лицето. Аз вече нанесох. Така че сега ще изчакам. Ще ви покажа когато е изсъхнал напълно, за да видите какво е предвид под сива маска. Се връщам след 10 минути, което при вас ще е с няколко секунди. Така че ето ме, върнах се пак. Вече е изсъхнала изцяло маската. Като изключим ето тук. Но това не е толкова важно, така че вече ще измия. Сега ще измия маската и се връщам. Ето ме, сигурно вече ви е тръснало да подскачам така, но това е за последен път. Ето ме, след като си измих лицето от тази маска. Този продукт е именно черната маска, която използвах до сега. Най-много изсушава кожата, за това и последната стъпка е да използвам крем, за да може малко да я хидратирам. На арома с лимон, която е защитаваща и вече е доста поизползвана. Така че сега просто ще си взема и ще си нанеса на лицето. И това беше всъщност последната стъпка от моята грижа за лицето или skincare, както искате го наречете, на английски, на български, няма значение. Сега кожата ми обаче е напълно почистена и аз съм уверена в това, защото я чувствам доста подхранена и я чувствам доста изчистена. Това беше клипчето за тази седмица. Ако ви е харесало, дайте палче нагоре. Не забравяйте да напишете долу в коментарите каква е вашата грижа за кожата, какви продукти използвате и така нататък. Да ме посъветвате за маски, които са хубави, тип пилинг. Както казах, търся си някоя нова. Или пък, ако сте използвали мицеларната вода на Гарниер, да ми напишете долу в коментарите дали е хубава. Социалните мрежи се изписват в момента на екрана ви, а както винаги ги има и долу в описанието, така че проверете и него. Както казах, там ще има и всички продукти, с които си почистих, и всички продукти от видеото, така че ако нещо ви интересува, долу в описанието ще го има. Абонирайте се за канала ми, не забравяйте да натиснете камбанката, за да получавате известия, когато кача ново клипче. Аз бях Алекс DIY и довиждане!